Знаеш, сляза, че ми е любопитно. Само, че не пред кадъра на Марти. Тази кола снима в момента. Не снимам кръпостта. Добре. А и знаеш кое друго ме кефе? Те столчетата как са слоени. Цък, цък, цък. Мога ли надолу да слизам вече? Мерседес, не Мерцедес, а Мерседес. Улица Мерседес. Къде ще слизате? Къде ще слизате? Какво се вижда, защото има някакви стълби. Той може и да не ни пусна, защото е малко рак. Макар че какво им пречи да ни пусна? Това ще видим. Това момента ли е блок? Коприва. Привет. Това е жива коприва. Мале, майка му, ако беше тук, ще си набере да вземе малко за хапване. Аз бих си направо, но нямам хотел от слонче. Той ме подминава като... А този както се топи. Това е верно мощен. Вредно шефе. Шефче, кадъра ми. Muy bien, muy bien. След че го направим един испанец на това, ще ме нарисуват. И какви те описа надолу, гледай какво става. Къде това? Те сигурно са го разгледали. Това сигурно там е изхода, да. Оттам идват. Изхода е оттам, сигурно пак. Да, вероятно. Сигурно е много пълно, но... Алоe вера. Защото той отваря в 9:30, ние сме точно в... Да те снимаш ли? Да? Ще му мериш или след? Не. Песента. Виж го Митето колко е доволен. Все едно получи СМС с уведомление. Получавате 20 000 евро бонус. Направо беше така... Айде да ходим. Айде към парк Гюел. Оп, Марти подмина нещо. Кое? Късмета си кое? Измесва Не, късмета си. Тръкни се малко в едно, да виж какъв кеф.